Господи, Царю Небесни, Утешителю, Душа на истината, помилуй ме, Твоя грешен раб. Помилуй ме и ми прости всички прегрешения, които аз, недостойният, съм извършил. Днес излагам пред Теб всичките си грехове, било доброволни или недоброволни, съзнателни или несъзнателни, извършени от младостта ми и от лош навик, или от произволна воля и леност. Или се заклех с Твоето име, или в помислите си Те похулих, или някого оскърбих, или в гняв наклеветих някого, или наскърбих някого, или за нещо се разгневих, или излъгах, или спах без време, или дойде при мен сиромах и аз не му обърнах внимание. Или сърцето ми се наклони към лукавствата на този свят, или зло помислих, или празнословех, или се разпусках, или безумно се смях, или породих неразумие, или, увлечен от чужда красота, се уязви сърцето ми, или казах нещо непристойно, или осъдих брата си, без да внимавах върху собствените си прегрешения, или в молитва не се съсредоточих, или сторих и друго, което не помня, защото тези и дори по-големи от тях съм извършил. Помилуй ме, владико и творче мой, мене, ленивия и недостойния Твой раб. Облегчи ме, освободи ме и ми прости, понеже си благ и човеколюбив. Ако това е и гласът на Твоето сърце, напиши «Амин» и сподели с 3 души, които обичаш.